И здравейте, вълначета, аз съм вашия профил HixHixWorldTheBest и днеска ще играем Trollface и така да започваме. Тук какво ще правим? Това. Добре, тук си пия сока и... Да! Сещам се това какво е. Играл съм го. Добре, това е в началото и ти го показвам какво трябва да правим. Тук. Това е гадно, но ще го видим. Ще натискам по нея. Отгоре трябва да се натиска се бели. Добре, гледам следващия левел. Това го знам, да. Играл съм го. Едно за катеричката, едно за мене, едно за катеричката, едно за мене и още едно за мене. Вижте сега катеричката, колко се ще гледа. Добре, това видяхме. Ще играем до 9 левел. Сега сме 4 още. Добре. Какво имаме тук? Много хора. Така, добре. Тук някакви крака стърчат. Добре, някаква патка има. Какво? Харим шейк. Добре. Доколкото знам, Харим шейк се танцуваше с костюм, някакъв каски и глупост. Има каска на стената. Премести ли се или не така да се стори? Това е много добре направено. И Харим шейк. Добре. Уникално. Доста се забавни двата, които правят. Така. Тука. Това трябва да направим. Пикапу. Трябва да натискаме по нея. Нещо. Тази досадна, какво прави? Какво прави? Да се някъде по дървета. Тук заспах нещо. Не. Мисля, че трябва да отворя кофата. Като е на дървото. Да, влизай вътре. Така. Признавам към следващия левел. Брати. Какво по дявол? Правите. Колко ти. Това ниво всъщност не беше готино, но... Да, може да се смея. Добре. Това няма как. Това ниво няма как да го забравя с Нокията. Това съм го виждал и съм го играл. Това... Няма как да го забравя това ниво.
толкова е готино с Nokia, че и остава жива. Това е Nokia. Тук. Например тук. Тъй. Да се купа. Остана. Хайде, къпи се, бе. Дали се къпиш? Трябва да ти стои. Добре, какво трябва да стане? С тия букви. За това се трябва да букви. И остава се. Направим. Какво? И какво трябва да направим сега? Какво? Знам го този от рекламата. Добре. Това е доста готино. Така, минахме ги тия левели. Казах, че играем до 9. Тук са от 8 също. До 9 още не сме го играли. Тук играем малко минигейм. Това е какво да играем. Това фартлифт. Добре. Не трябва да ми вижда. Ясно. Се надявам да не го чувате. Фанаме. Добре. Франкенщайн. Фанаме. Вижте как се задиши. Добре, стига това. Добре, тази трова игра видяхме. Ще ги видим всичките, да ги разгледаме какви са. Добре. Лак, трол, добре. Да ги удряме. Бум. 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 Добре, много добър. Така. Сега тролово слайм. Какво трябва да правим тук? Така интересно. Какво трябва да направим? Какво трябва да направим? Трябва да сме... е така. Да. Това си го пише, аз не го прочетах. Добре. И мината на тромини. Добре. И аз колко пари че имам вече? 48. Ето отключихме 9 лева, което ще е последен. Така.
да разгледа. Тук има човек в публиката, който се върти постоянно. Вижте, не бой. Дженти. Че... Какво ще става тук? Добре. Тролджон. Добре. И така, да пробва човека с зелената шапка. Така, този е много странен, докато се върти нещо. Ай, почва да пееш. Така. Видях един да се подбърдва. Я да тази черната. Я да ми по-хубаво публиката да разгледаме. Добре. О, забелязвате ли? Дай долу вдясно. Сега ще покажа. Е, този пич, който въобще не се върдаше. Вижте го, изчезна. Ето го. О, добре. Хубаво, че го забеляза. Само той не се върдаше. Всички други скачаха, той стоеше. Добре. Всички се обърнаха. Той печели. Добре, това това също ми хареса. Продължавам с тези епизоди. И надявам се това клипче да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте, ако не сте го направили, лайкнете видеото за още и чао!